пазят кукерството в община Симитли, не маскирани, само с чамовете, за да изгоним злото, за да сме здрави и щастливи през идващата 2024 година. Скъпи приятели, рекорден брой участници, над 27 групи, днес ще се явят пред вас и ще представят кукерските традиции на България. А днес жури ще оцени най-атрактивните участници. В Американския университет в България и Берзянски държавен педагогически университет. Тодор Тодоров, фолклорен антрополог, хореограф на Кралска младост към Двореца на културата град Перник, член на журито на Международния кукерски фестивал. Николай Кашев, учител, художник, естет, почетен гражданин на община Симитли. Атанас Пирон, журналист от БНТ. Бурмир Симеонов, журналист, кореспондент на вестник Телеграф. Любомир Вариански, хореограф, педагог, режисьор, главен художествен ръководител на ансамбъл Веселие, град Симитли. Старата група, квартал 37. Кукерска група, с ръководител Владимир и Стефан Димитрови. Добре дошли, приятели! Добре дошли в Симитлия! Честита да е новата година! Айде, Бобо Мерцо, добре дошли! За нова години! Гадете, браво, браво! Браво, много добра бачка! Браво! Браво, не! Браво, добре дошли! Айде да прогони всички болести, баба Меца! Ама това е младо меченце, не е баба! Хванато е в белостца! Много страхотни маски, много голямо разнообразие, характерните черти, техните маски на дяволи, група 37, град Петрич. Много пъстри, много цвети, много красиви. Мало и голямо се е събрало днес от група 37, град Петрич. И това е старата група, квартал 37. Гласият стачинарската група заедно с хубаво кръшно хоро. Влади! Влади! Владимир Димитров! Влади! Влади! Скъпи приятели, от името на организаторите за всички деца участници ви даваме медали. Пакет, а купата
с хубавите кръшни хора и страхотната музика. Най-красивите и пъстри кокири. За нова години! Силно приветствие от старата група град Петрич, квартал 37!